Искам да пожелавам успех на всеки един от вас. Да вярвате много, защото ви можете. Просто вярвате със себе си за тренер. Защото тази година виждам отбора има качество да пристигне къде ви искате и тренер пожелава. Това е. И пожелавам да се късмет за вас, удоволствен ви вече да бъде ваш колега. Браво, браво! Пожелавам на всеки герой успех и аз съм герой. Само това може да кажа.